Утре в Денят от близо с мира ще ви представим една позабравена гледна точка към целият цикъл пролетно-летни празници – от Връбница до Еньовден. С Розмари Демел ще говорим още за предела, сянката и душата и колко много знание е трупано с векове. От Нешка Робова ще научим каква е символиката на българските хора, които си играят на пролет. Ще чуете и музикален ритуал за пречистване от родопите, изпълнен от група момчета, кръстена на този ритуал – Оратница. Гледайте Денят от близо с мира, за да видите това, което другите пропускат. Човекът, с когото ще ви срещна сега, е един от най-големите треньори на България. Наричат го велик, неповторим, с неподражаем стил. За мен той е незабравим. Създал световни състезатели в ски-алпийските дисциплини в началото на 80-те години, днес той живее скромния си живот в Родопите. За трудния път на треньора, за лишенията, за семейството, за цената на успеха и дали си струва всичко това, ще разберем от вълнуващите минути, които следват. Уважаеми зрители, вижте Георги Милушев, тренера отблизо. Когато караш ски по пистите на Чепеларе, няма как да не ти направи впечатление един мъж в безупречна екипировка и с изумителен стил на каране. С такава лекота и финес ските го водят по склона, че неволно се заглеждат след него и си мислиш, а дали и аз ще се науча някога да карам така? После с киорната до лифта сядаш да изпиеш чай и го виждаш. Шокът е пълен, защото се оказва, че той не е на 40 години, както си мислил, а по-скоро има 40 години треньорска практика в алпийските ски. Това се оказва един от легендарните треньори на националния отбор от близкото минало, Георги Милушев, или по-просто казано тренера. Нези наши зрители, които не са чували за теб. Кой си ти? Аз съм тренер. И в тази дума се обобщава, се събира цялата моя същност, като човек и професионалист на ски, като ски тренер. Аз съм започнал тренерската си професия от нула. Завърших в 68 година. Тогава се подписваха декларация, че трябва да работиш 5 години по специалността. И аз си казах, че искам да израсна като един голям треньор. Да някога да водя национален отбор. И аз работех от сутрин до вечер за тая кауза. С всички възможни пощени, обаче повтарям, пощени средства. Провеждах невероятни тренировки. Непрекъснато се учех, четях ежедневно. За всяка тренировка аз се готвя като за изпит. Да, Бог да е прости, жена ми. Около мен беше само книги и смачкани листове, докато направя според мене, според моето мислене и виждане, идеалната тренировка. И това е било всеки Божи ден. Някой би те сметнал за амбициозен? Да. Но аз мога спокойно да кажа, че големият тренер, добрият тренер, трябва за нормалните хора трябва да изглежда малко луд. Той трябва да прави такива неща, които да победи противника още на тренировката. Аз бях сигурен, че провел съм това, което съм го намислил като тренировка, на сухата подготовка, на зимна подготовка, моите читатели ще бъдат първи. И винаги така е ставало. Само ако съм си позволявал един път да пропусна тренировка или дали я направя, се случваше катастрофа. Аз не можех да спа, да живея просто. Добре, като се разболееш, като настинеш? Като никога не съм се разболявал, никога не съм настинал. Всеки ден на пистата? Всеки ден, от сутрин до вечер. Пътувах 16 години от Смолен до Чепеларе. С рейс, градския рейс. Нямаше ли коланет или бяха осигурени? Нищо.
даваха ни пътни и никой не те пита. Аз съм стоял на улицата до 11 вечерта да се превърха, ще никой не мазем. Стоях пред кметството една сутрин до 5 сутринта, там пред кметството и никой не макачи. Защо? Така, хората не са виновни, просто... Аз бех... Просто в... Все пак това е спорт, свързан с планината. И там трябва да живееш с тази планина. Да живееш с нея, да познаваш. Да си свикнал с отклона. Това да го гледа всеки ден. И тази мисъл, която я казах преди малко, че трябва да се спи, това не е моя. Това е на Жан-Клод Кери мисъл. Който е, знаете, трикратен олимпийски шампион. Гренобъл олимпиадата. И той го казал, че... И дословно цитирам. Един алпинист може да бъде добър и да живее в Париж. Но един скиор трябва да спи върху ските. Като минавахме от тебе покрай лифта и ти ми посочи една постройка и разбрах, че ти си спал там, ти каза, не е барака, това е бетонна сграда, в която аз спях, за да не губя време в път, пътувайки да тренирам децата. Ох, така беше. Не ти ли беше студено, не ти ли беше самотно, не ти ли беше скучно? Много се вълнувам. Вълнувам се, защото от позиция на времето. Просто аз се чули как съм го правил. Да не губи тренировъчно време с рейса. Пътувам един час. Работил съм и с деца. И с момчета, и с момичета, и с мъже, и с жени. Не знам колко скиори са минали през моята школа. Бих я нарекал със спокойно. Да, разбира се. Да. Ти си идол сега за тях, затова не смятам, че трябва да ти е толкова тъжно всъщност, колкото ти е. Не прощава грешки в тренировъчния процес. Взискателен до педантизъм. Всеко нещо, когато кажеш, че едно нещо е добре, значи той ще бъде шампион. Георги Милушев е треньор и винаги съм го доказвал, показвал и с нашите резултати, че това е треньор за мен, най-великият треньор в ски спорта в България. И неговите резултати, които до ден днешен са постигнати като медали, като хора, които са участвали в олимпиади, световни първенства, винаги сме били най-много, най-добрите постижения. Не омаловажавам, разбира се, и постиженията на другите треньори от Самоков и като Петър Попангелов, но за мен е това треньора, бащата, човека, личността, която ние го наричахме между нас и Суворов. И наистина един Суворов в ски спорта, който на направи да станем от хора, шампиони. Най-големите резултати в моя живот постигнах на Олимпиадата Сараево. Аз успях да стана 15-ти на Олимпиадата. Един къртовски труд, който се овенча с 15-то място и за сега остава вторият резултат по постижение в България в ски спорта. Станах 11-ти на Пампорво на Европейска купа, само на секунда и половина от Штан Гасингер, тогава носител на малката световна купа за слалом австриеца. Също през тази година вземах и купа Неребе и заедно с Георги Милушев се прегърнахме на Банско и танцувахме и голяхме, така да се каже, вече отпуснали, постигнали най-добрия резултат в България и в изобщо в родопски ски спорт, в алпийски дисциплини говоря. На времето в първите 20 световна купа имаше винаги по двама-трима българи. Първите 20. Доставим Пепи, който беше втори в света тогава. Моите уважения към Пепи, той знае, че изключително много уважава медицина. И аз съм казал, че докато аз съм жив, едва ли ще видим втори Пепи. Но покрай него конкуренцията беше жестока и всичко това тласкаше отбора. Имаме 4 човека тогава, караха световни купи. Там беха Хаджиев, Христо Ангелов, Тончев, Стефанов, самия колега Поп Ангелов, Пепо, Бог да го прости, в книгата «Безкрайния бял път» пише, че от 80-та до 85-та година това са най-успешните години на олимпийския ски спорт на България. Той го казва. Ето аз имах честа да работим заедно 5 години.
националния отбор. Да, шампиона се ражда. Но този шампион трябва да го намериш, за да го направиш. Той не се ражда от сутрата и вечерта е шампион. И те самите трениращи, деца ли са, мъже ли са, какви за пак повтарят. Те веднага виждат дали ти наистина искаш да направиш нещо от тях или просто мижатуркаш, мижатневето. Ден да мине, комата да падне, както казва народа. И ако разбера, че ти наистина искаш с тях да направиш нещо, те са готови на всичко. С риск да обидя някого, ще кажа, че в момента не виждам просто колеги, които да се отдали изцяло на тази тежка професия. Това е тежка, защото си далеч от дома, от семейството. Виждам, че ти е мъчно и те разбирам. Най-лесно е да направиш лесното. Трудно е да постигнеш трудно, защото това иска труд, иска себеотдаване. Аз бях забрал, че имам семейство. Да. Когато ми се роди първия син, аз го дадох на 2 месеца. А втория син бях в Кинсбюл. И чрез Министерството на здравеопазването научих, че имам син. Представете си. Всичко дадох за бизнеските. Всичко. Целият живот. Да. Какво да говорите? Те нещата са, това са 40 години. 40 години? Да, жена, която да ти... Сина ми, съпругата ми. Тя живееше с спорта. Тя живееше с моята работа. Колко деца у нас са спали, родили си ми. Тя ги е правила, отглеждала като собствени деца. Никога не е казала. Винаги и тя ми беше основният критик. Основният. Тя просто разбираше и казва, ех, Борислав, как танцува по слалома. И като има нещо, което не е в ред, директно ми го казваш. Не е ли се сърдеше? Ти какво разбираш бе, жена? Не е ли каза? Аз си казах. Но казва, това е твоя живот. И аз съм гордо с теб. Когато тя си отиваше, каза, винаги съм се подарял с теб. И това ми стига, но жалко. Жалко. Сигурно, моят професионален път е изиграл някаква роля. Но не съжалявам за нищо. Не съжалявам. Това ще я да те питам. Не. Ако днеска ми кажа да стана тренер за мен, това е творческа професия. Все едно вземеш глина и от нея издаваш един на скулптура, която е великолепна. Вълнувам, защото това е моят живот. Това е моят живот. И когато отидете в чепеларе на ски, погледайте се за един непогрешим скиор с аристократична осанка, изключителен човек и истински мъж. Огледайте се за тренера, защото дори и да не го видите, ще усетите неговия дух. Той е там завинаги.